Това необичайно много тежи. Брат, не ми се дава 250 хе за микрофони на DJI, за това... Да не са просто. Тъйва китайците. Чай, преди да почнем. Който знае интрото от преди 5 години. Какво представляват микрофоните? Сега очаквам изключително гадно качество. Честно казвам, не очаквам почти нищо от тези микрофони. Това представлява трансмитера. Това представлява микрофона. Честно казвам, не ми вдъхва много доверие, но надеждата ме ръпседна. Има Lightning за скъсаняците с старите айфони, има Type-C за всички останали на тази планета и AUX кабел, който е за камери. Микрофона има някакво подобие на екран и Type-C порт и едно копче. Чайвам какво става отдолу. За тези пари толкова, сега ще видим дали е хубаво. Сега ще смена от Yeti директно на тези микрофони и ще ги оставя през останалата част на клипа, за да видя колко са ужасни или колко дали изобщо заслужават. Това е аудиото, което идва от микрофона и от трансмитера. Оказа се, че трансмитера всъщност има някакви 3 режима, които с всяко сменяне на всеки режим става по-гадно. Свети в зелено, в синьо и светло синьо, което прогресивно става все по-зле и все по-зле и все по-зле. Затова оставя го на зелено, тъй като звучи най-малко зле. Да, това е качеството от микрофона. Честно казвам, не очаквах много, но някой за тези пари толкова брат. В смисъл, какво такова. Дали ще ги ползвам? Исках просто да видя колко едни микрофони от темото всъщност са добри. Не съм изненадан, очаквах и по-зле. Така де, за тези пари толкова, ама не се заслужава. Пълен картоф. Чай поне да видим останалите бокуци дали се заслужават. Това са едните цаки, които си поръчах. Не знам дали ми ходят, вече са моите. Важното, че съм свежарка. Кейс. Това са поп филтри за Йетито. Келня, пиши едно капучино и една водичка. За тези пари толкова. Той си е нормален поп филтър, който е просто по-голям размер, тъй като за Йетито не може да се намеря. Някой това е окей. Топ. Много добро. Скаш ли? Така, айде да продължаваме към следващия артикул в торбата. Това трябва да е 90 см на 120 см рефлектор. Тук в България са изключително скъпи и това го купих за от сорта на 15 евро, което е нищожна цена. Мръсен топ. И трябва вътре да има още, по принцип. Да, за тези пари мисля, че е мръсен топ. Той се води 5 в 1. Препоръчвам. За следващия бокук, който съм си поръчал, пак са цаки. Идват с това изключително фалшив кълъв за очила. Пак бяха нещо от сорта на 2 евро, нещо такова. Готини са, а? Не. Знам. Мега тежкарските, мега тузарските цаки. Поредната смачка на кутия, която има най-обикновените бели цаки. Оп! Аз на очила съм си поръчал, гледай какво става. Още поредните цаки, брат. Топ! Мисля, че преключих с очилата. Това е нещо друго, което не ми се дават пари в БГ, защото са изключително скъпи, но това е за SD карти. Тук реално може да прибираш микро SD и обикновено SD и са с капачи и уж трябва да се запечатва бая здраво. Това е 10 от 10, препоръчвам на всички. Последно време станах привърженик на бижутата и предпочитам да нося пръстени и си поръчах една камара пръстени от Темуто за стотинките, които ги купих. Знам, че най-вероятно ще ми позеленеят пръстите, ще ги намажа с лак отвътре и всичко се решава. Преди време си купих кутийка за IEM-ите, но се оказа, че всъщност няма как да събера и двата кабела вътре, защото кутийката е изключително малка. И си поръчах втора. Имам пари, огаждам си. Това е новата кутийка, тя е бая по-голяма от другата кутийка. Сега най-накрая ще мога да се събера IEM-ите, плюс втория кабел, който си купих за тях, за да мога да ги ползвам и на камерата, и на телефона си. Следващото е някакъв кабел. Това е wireless charger, който
What the fuck? Не очаквах да падне. Това е wireless charger, е изключително удобен. Препоръчвам го. Сутрин като станеш и като си издърпаш телефона, пада изключително лесно. Wireless charging е изключително яко нещо и ако телефонът ти го поддържа, брат, ползвай го. Топ! Това са капачета, такива предпазители за четки за зъби, когато ходиш някъде или изобщо като се остаяш, просто да не се въргаля в лайната, защото и накрая си го вкарваш в устата. Следващото нещо е кабел, който има за измерване на колко волтаж. В момента минава през него. В BG реално също ги има, но са изключително скъпи. То беше много къси пари, брат, не знам. Реално няма какво да се обърка толкова. Не знам дали е Data Cable. Поне зарежда и показва колко волтаж ползва, което за мен е достатъчно. Това са тапи уж от Memory Piano, които са пак за IM-ите, които загубих. Трябва да ги ползвам определено време, за да разбера дали изобщо се струват, дали наистина са Memory Foam. Нещо, което още се надявам да не ме разочарова е стойка за микрофон, защото тук са изключително скъпи и тая взех за мега късо. Сегашната ми стойка много мърда, брат. Иска да я храниш, иска да я поиш, то издържи по-ефтино на месец. Няма много стойки, които да издържат и етито, тъй като е изключително тежък микрофон. Уш! Това пишеше, че издържа до еди колко си килограма, което не ми се вярва, но сега ще го пробвам. Това е стойката. Издържа го. Стойката е мръсен топ. И честно казано, за тези пари съм изключително впечатлен. 10 от 10. Сега е момента да ти напомня да харесаш това видео, да се абонираш за канала, за да може да продължим да слагаме хляб в устата на китайчетата. И за тези пари толкова. Враза микрофони на DJI, затова... Не. Чай. Добре, чай.